Ето е машината. 2018 GLS 450, 360 коня, 147 000 км. Купена е от дилър Канада. Последно обслужване на 122 000 км в Мерцедес. Офрол пакет, AMG, 20 цолови джанти, вакуум на вратите, ветофарове, дистроник. Страхотно състояние. Няма нито един пребоядисван детайл. Страхотен кафяв салон. Страхотен автомобил, луксозен за много деца и за много багаж. Нещо, което примерно в Q7 го няма електрически. Седалките се дигат. И втория ред. Електрически, третия ред. Много лесно затоваряне. Тук връщаш обратно в позицията. Тази седалка всичко ще се работи. Бележки има износване тук по тази част на външната страна на двете седалки. И отзад. Колата е с два ключа. Включително 149 000 км, извинявам се. Това е тапицирано. И ти си казва, че не са заключени тези неща. Въздушното окачване. И така, черен таван. Бутин. 360 градуса камери. Изключително луксозен. Така нещо, което Мерцедес наистина ми се възхищава. Някакси това спокойствие, което вдъхват като влезеш в колата, е наистина незаменимо.